Да. Дори една музичка беше. Да. По-малко енергия, по-малко енергия. Да говориш, По-малко. че дойде светулката. човек. Ето ти светулката. Бам. Падна осветлението, Тему. Пачка ли? Оф. Пачка е! Ау! Оле, 2 лева. Моите са! То ще съм да боля. Не, пауза. 3, 2, 1, акшен! Сума набия, ма дали не стиска, бе готов си маняк да поемеш. Иска картината, рисувам да слушаш в цената. За ми телефон, непозната номерата, вика брачеката. Долу съм пред вратата, обаче не слизам пак мадебни свинята. Има ли, няма ли, питат ме. Много ли, малко ли, взима се, като и да прете вини дублира.